Мъжата за микровола Купидоне, ще чупете пила Сте двата викате хути Веднага след баня кой ме чака жена ти ко ме ста, ко може да ста Всякъде ме знаят, ма не съм звезда И come sta може е също. Come sta? Come sta? Asa? Buongiorno Giovanni, come stai? Molto bene, e tu? Anch'io sto molto bene. Grazie a molto stare. Здрасти, мамо! Майка ти няма да те вижда със сигурност. Не познаваш майка му. Към хакер. Ковачев. Ковачевски подложки. Да. Велко оставаме, велко оставаме. Мамо, изправи Рола италианската, рола пред холандската. Коме фачо за мръкоче, разчепате граде пак така. Гангста, в мъглата баста. Рапста, зад мъглата гъста. Кучката чупи гъста, пича чупи чупки с пръса. Насно е играта, изгречано хъсла. Изправя криви макарони, бомбони, клата стачони. Лъшата ми кантаре, дишата ти картаре. Бойне фаре баре, не изпален от запален. Те напарам пред Антонио, Фаркалдо, Беладона. Нареден е стан като Освалдо. Слоя, задно салто, те са милиарно. Защо си италиано? Вече от една моята дата. Освалдо Рюс, Пикасо, Освалдо Рюс, 25. Моята гордост. Да видят нещо, аз искам право от такива като те, ма е страх да пея, да не взема да изгрее, да стара звезда, леса. Италианската. Италианската, новобранската. Бомболината. На бомболината. Бомбони, клата, стачони, милиони, съм много бойки от бомбони. Папарак. Гага папараци, идем чу папаците. Ще ме извиняват. Човека с турбата с римите. Викай му, да, брат. Стига с червен, Адидас от Бургас. Дай му утра. Вече зрители, които обичат да пречат чешка шоколад и по-далече, много далече. Фран, дай да записваме нещо, айде. Ама аз всичко мога да написам, тук не знаеш старите, те си ги знам по едно време, още мога да си ги въвежда. Покажи.